Чудомировите празници през тази година ще включват театри, концерти, представяне на книги и изложби. Програмата е дело на Фондация Чудомир и Литературно-художествения музей с помощта на Община Казанлък. Тази годишните празници, посветени на големия български хуморист Димитър Чорбаджийски, се очертават да бъдат пъстър картина от културни събития с оттенък тънкия хумор на самия Чудомир, сподели кметът Галина Стоянова, описвайки накратко пъстрата палитра от събития по случай 28-те Чудомирови празници, на които ще бъде връчена и 53-та награда Чудомир за къс хумористичен разказ. По традиция специално място е отредено за децата на Казанлък с много конкурси и творчески работилници за малки и големи. Пъстротата на празниците ще бъде допълнена и от редица изложби, сред които Духът на миналото в традиционното облекло на чудомировите нашенци оригинали, Мара Чорбаджийска акварели, Иван Милев и Светогорската легенда. Свои книги ще представят и авторите Яна Борисова, Георги Тошев, Мира Добрева, Мария Лалева, доктор Неделя Штонова и Неда Антонова. Научната конференция по чарната черга с научен ръководител професор Вера Бонева ще ни разкаже за Чудомир, който рисува и разказва. Разбира се, тази годишните Чудомирови дни в Казанлък няма да минат и без театрални постановки, чудонимирщини, капан за самотен мъж, направихте ме луд. Предвидени са също и концерти, неделно матине, китарен ансамбъл Академика, концерт на Донко Марков и Петя Панева, победител в Гласът на България, песни от Златния Орфей на ученици от музикалното училище Христина Морфова, Стара Загора, с ръководител Надя Тончева.